someone to understand her. You gotta know her deep inside, hear every thought, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Then when you find yourself lying helpless in her arms, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's blood. And when you can see your unborn children in her eyes, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. Trying for
Това е една голяма биография за гитара.
si otišao bezvratno i sve kao često se ovaljao čim raz natvorio u ljubljak sa svem vjadašta, započeo da trsja istinskite si korni, da se vrštam към това, което ме оставила в памета ми моята баба, моята майка, и аз, възражайки тези неща, да ги оставя на наследниците си. Царето на цветята, много ли обичат децата? Много е красива, много е бодлива. Аз ако приятел да пати, какво знаеш да кажеш? От много стари времена. От много стари времена ме използват за храна, а при пролет на умора аз лекувам болни хора. Бъдат ме стари, млади, даже градини и глави, даже и дечица, но си слагат ръкавица, че могат. Че може би са чули гръбчето ми много жути с въздроите ги, после пари и боли и смехуме се покрива. Аз искам да бъде със слънцето петрично, заваляташ, когато влизах на студиото, но пък си мази глухарчета, да се мърши с очица в джоба ми. В такава нощ, когато спи земята и падат в прозореца звезди, под звуците на лунната соната отново песен в мен ще се роди. В такава нощ не искам да заспивам и будна чакам да се зазори. За обич жадна искра ме изпивам и все по-силна жажда ме мори. В такава нощ звездите са чудесни и тихо сипят своя звезден дъжд. В такава нощ се раждат моите песни за най-желания от мене. Защото всякога заслужава любовта, но да ми я получава всяко дете, не знам. Убедена съм, че децата не получават достатъчно и може би за това се убиват от пътя, търсят скрити пътечки, да намерят това, което им липсва, да намерят повече мечтите си, да ги догонят, да ги настигнат. Макар че в книжката последна, която аз се издавам, пожелая си нещо, сама се убеждавам, че до края на живота си всички ние не сме удовлетворени от него, от постигнатото. Все нещо не ни достига, все нещо не сме реализирали, все искаме нещо и да не може, пък всички, които са си поставили някаква цяло да я постигнат. Но за децата ми е мисълта. Явно тези деца в този технически век, в тези неудачи, економически трусове, политически, всякакви трусове, явно нещо обягва в взаимоотношенията между възрастни деца. И се си питам, кое е това. Просто децата бягат от възрастни.
Спасибо.
понимаете? В нашей дневной такой заслужил рабочих воображения в этой Дэвид Хорда Сенбрюда. Иначе я работаю. Говорит. Желаю. Долгий будет старый. Новое мирное сотворчество. И не умремся. На какой-то больших толп различных. Които всички поздравяват и ги прави по-щастливи.
Катя Кирянова. Тази малка чаровница, която стои пред вас, е само на 60 години. С млад дух, с широка и открита душа, готова всичко да прощава, сираче майчински да гушне и хляб на просеци да даде. Безвъзмездно любов да раздава. Катя, празнувай своя юбилей! Колко малко му трябва на човека. Дава Бога и много приятели. Всички ние, организаторите на това тържество, Сдружение Цветница и съорганизаторите Кметство Петрич и читалище Братя Миладинови, и вие, нейните приятели и близки, сме се събрали тук, за да споделим тази радост заедно с нея. Специално за празника на Катия, тук сред нас в тази зала, е кметът на община Петрич, господин Вельвили, председателя на Общинския съвет, господин Георги Чкоров, члена на управителния съвет на Съюза на българските писатели, нашия съгражданин, поета, приятеля, Владимир Асенов. Председателя на Сдружение Родолюбие от град Сандански, господин Димитър Спасов. Разбира се, тук в залата са най-вече приятели. Приятели, които по един или по друг начин са свързани с Катя. Таланти, които тя открила. Таланти, които тя е държала за ръчичка, за да бъдат, да вървят по стръмния и бодлив път на творчеството, на поезията, на писането, хора, които най-вече са тук само заради това, защото Катя е с много голяма душа. От всички нас честит юбилей! Катя, какво са 60 години взети от колесницата на времето? Един миг. Но когато в този миг са събрани радостите и тревогите, въжделенията и мечтите на един човек, то той е вече биография. А биографията на Катя е низ от успехи и награди. Всички ние сме присъствали директно или индиректно, по един или по друг начин, на тяхното връчване. Но всички ние се гордеем с това, че Петрич има такъв човек, за което сърдечно благодари на Катя. Но най-голямата награда е радостта, бликаща от детските очи, когато за първи път се докосна до изяществото и неподправеността на нейното творчество, когато се качат на едно влакче от кибрид, пълно със спомени от детството, или ги стопли горещото й въгленче. А сега, Кате, от всички нас, за теб, сме подготвили едно много специално влакче и тъй като е малко трудно и релсите не достигат додолу, след малко ще видите защо, моля те, ела ти при нас. Thank you.
Божий дар у серце. Thank you.
казват, че кой пее зло не мисли. Сигурно някой в скобички веднага казва да го слуша, което му мисли. Сигурно е така, когато натежнее. Но когато Катя пише стиховете, когато Ловушки пише музиката, тогава извинявайте. Това е класика. Това е нещо, което гали ушите на хората. И специално тази вечер при нас, от Благоевград, са дошли двама представители на мъжката част, господин Гоцев и Иван Гоцев младши, така че заповядайте тук при мене. Уважаеми приятели, когато произнасям името Катя Кирянова, аз мисля, че трябва да го правим с поклон. А мисля, че Петрич става още по-известен за това, че Катя Кирянова е родена в Петрич. А пък всички ние, певци, които изпълняваме нейните песни, всеки малко или много дължи на нея, за да стане още по-известен. Наборе, честит юбилей! Имаме още 60 години да творим, а после ще му мислим. Честит празник е от мен, уважаема госпожа Кирянова. Много думи се казаха, с риск да не повторя някоя, ще се опитам да бъда кратък. Бъди жива и здрава. Бъди обичана и желана от всички нас, от тези, които винаги сме били с тебе и винаги ще бъдем занапред. Yeah.
написала над 80 песни за фестивали и албуми, изпълнени с много жар, спечелили много награди на журита, на публика. Тук сред нас е Вили. Вили, заповядай, ела при мен. Едно младо момиче, което много от нас за първи път виждат. Но аз съм убеден, че като чуем нейния глас, винаги ще си спомним за нея. Вили, представи си, моля те, на хората от Петрич. Здравейте, аз съм от Сандански и ще ви изпълня песента «Ще се върна, мамо» по текст на Катя Кирянова. Творчески успехи и дълголетие. И още един представител от Благоевград. Това е Никола Тодоров.
с една прекрасна песен, спомен за Самуил. Празника на най-добрата текстописка в България. Искам да й благодаря за прекрасната песен, която ми написа, да й пожелая много здраве, дълголетие и още много творчески успехи. Песента е пълнен текст.